Миша, какво виждаш на книжката? Това какво е? Колело! Колело! Намери колелото. А, как прави колелото? Зъм-зъм. Зъм-зъм! Браво! Кой ще отгърне книжката на другата страница? Пакдала. Какво има тук? Пакдала! Пакдала. Я да видим как прави колата. Чудесно! Вили, хайде да отвориш да видим. А, така прави колата. Разгърни страница. Отвори книжката. А, какво има тук? Трактор! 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 Чудесно! Миша, отвори на другата страница да видим. Какво има тук? А! Какво е това деца? Я погледнете. Кораб. Кораб! Как прави кораба? Я да видим Ники да види как прави кораба. Чудесно.